Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Интернет сайтове събират прекомерно много лични данни на потребителите. В резултат на това, често сърфиращите онлайн са атакувани от маркетингови съобщения. В други случаи се стига и до по-сериозни злоупотреби, граничещи с измами. За да изследват актуалното състояние на ситуацията и да предприемат съответните действия, Комисията за защита на личните данни и Националната асоциация за защита на потребителите подписаха споразумение. Сега ще научим повече подробности от Венцислав Караджов, председател на Комисията за защита на личните данни. Добро утро и добре дошли. Здравейте. Да обясните първо, кои са тези казуси, които предизвикаха сключването на подобно споразумение? Къде е проблема? Има множество сигнали, които постъпват в комисията, касаещи нежелание на физическите лица да им се обработват лични данни тогава, когато само и единствено достъпват интернет медии, и се интересуват единствено и само от съдържанието на статиите, които са публикувани там. Обаче електронните медии желаят да обработят техните лични данни и с други цели, които те твърдят, че са легитимни цели, а именно за целите на маркетинга и за целите на предлагане чрез други посредници на такива търговски съобщения, реклами и по този начин да имат възможност да се самофинансират. Легитимни ли са тези цели наистина? От една страна целите за медиите, за тези електронни медии, а изобщо за интернет предоставянето на услуги от фирмите, тези цели са легитимни, обаче регламента казва, че не е достатъчно да са легитимни целите за теб като администратор, като фирма, а трябва тези цели да нямат приоритет пред защитата на личните данни на физическото лице. А в конкретния случай ние говорим за един вид терор на бисквитките върху физическите лица. Не може на всяка 5 минути, когато достъпиш един електронен сайт или директно си влезал в електронния сайт, той те препраща към друг електронна страница, която се поддържа от фирма в холдинга, примерно, на съответната медия, отново да ти иска съгласие, съгласие и съгласие. Как се стига до тук? Това незнание ли от страна на потребителите? Съгласяват ли се с тези условия, без въобще да се ги прочели? Да, на практика това се получава. Регламента казва, че за да е легитимно съгласието, за да може ти законосъобразно да го обработиш, независимо дали говорим тук за електронни медии или изобщо за електронни сайтове, то трябва да бъде информирано. А за да е информирано, физическото лице трябва да бъде запознато с политиките за защита на данните, които се прилагат. А когато тези политики са изключително обемни, неясни и не можеш да ги достъпиш, намират се на места в самата електронна страница, където ти отнема страшно много време да ги достъпиш, то тогава не можем да говорим и за информирано съгласие, тъй като човека, който дава съгласието си, гледа да се отърве от този проблем, да загуби достатъчно много време, за да може да се информира, примерно, за това дали днес температурата е 27 градуса в София или е примерно 31 на морето. Казахте, че са много такива случаите, за десетки, стотици, за хиляди сигнали ли става въпрос към вас? Не, при нас няма много сигнали от този сорт, но ние това искахме да провериме, тъй като подателите на сигналите, между другото, са доста шумни и понеже комисията не разполага с този организационен капацитет да извърши цялостна проверка върху сектора, затова ние търсиме партньори. Един от партньорите е Асоциацията за защита на потребителите, с което ние подписахме споразумение, и надяваме се другия партньор да бъде Асоциацията на европейските журналисти, тъй като на нас не трябва и професионалното мнение и на самите журналисти, които обработват тази информация. А има и други потребителски организации в държавата за защита на потребителите. С тях не преговаряте ли за евентуално включване? Вижте, все пак трябва да може екипа да е функционален. Не може да включиме абсолютно всички потребителски асоциации. На нас не трябва един цялостен скрининг на интернет пространството от външни професионално ориентирани организации, които да подпомогнат екипите
които комисията е създала за проверка по конкретните казуси. Защото ще ви кажа и нещо друго. Значи, физическите лица от една страна са прави, че има терор на бисквитките, но от друга страна те не искат да бъдат идентифицирани пък от, примерно, предлагащите електронни услуги, дори електронни медии, тогава, когато участват във форуми. А пък тогава има завишен легитимен интерес на самия администратор да идентифицира лицето, което участва във форума. Но физическите лица и това неща да възприемат като искане на съгласие. Те искат безпрепятствено да правят каквото си искат в един електронен сайт. И по този начин никой да не установява дали те са влезли, излезли, какво точно са направили. Да, но примерно ако в този форум има коментари, които противоречат на морала, на етиката. Има коментари, които примерно подтикват към действия, които са класифицирани като престъпление, то тогава администратора, т.е. електронната медия или електронния сайт, който предлага услуги, носи отговорност. И той трябва да предприеме съответни действия. Той трябва да може да докаже, че е идентифицирал лицето, което го е направил този коментар или пък подтиква към такива действия. Сега в тази предизборна обстановка имате ли сигнали за подобни некоректни коментари във форумите? Не, и по-скоро сигналите са отново за обработване на лични данни, които физическите лица считат, че са незаконосъобразни за включването им в примерно списъци за откриване на секции в чужбина. Имаме също така и коментари на физически лица, що ни предприемате действия да намахнете от списъка не подкрепям никого. Но вижте, хората трябва да знаят, всеки държавен орган има своите ограничени компетенции. Комисия за защита на личните данни не може да маха от никакви списъци във връзка с изборите. Има Централна избирателна комисия, която носи тази отговорност и извършва преценката. И такива коментари в електронните страници на комисията, вие какво правите, що не ме махате, мене ако не реагирам в 2-3 дена срок, ще ме уволнат, а вие що харчите нашите пари, те са не само некоректни, те показват незнанието на хората. И комисията масово и чрез това участие, примерно на мен в събитието, което сега ние изнасяме пред вашата аудитория, но и в страницата на комисията се опитва да разясни по разбираем начин как може и по какъв начин трябва да се защитат правата на хората. Като говорите за тормоза на бисквитките, вие споменахте основно онлайн медиите, електронните медии. Само те ли обаче са проблема? Какво да кажем за друг тип онлайн сайтове? Какво да кажем за телекомите, например, които продължават да изпращат SMS-съобщения на хората. Може би пак може да ги охарактеризираме като терор по няколко непоискани съобщения на ден. Вижте, различно е. Ние сега ще се съсредоточим в следващите няколко месеца да проверим, примерно, електронните медии, защото там действително има много сериозен терор. Те използват един същи софтуер, без изобщо да е направен анализ върху от този софтуер, по какъв начин се оказва въздействие и какво е нивото на въздействие, сериозно ли е, дълбоко ли е върху физическите лица и техните права. Докато, примерно, за телекомите има текстове в закона за електронните съобщения, които позволяват на техни клиенти, вече сключили договор, да се опитват да ги привлекат да използват и други техни услуги, което не е незаконосъобразно, законът им го позволява. Разбира се, физическото лице клиент в този случай има право да откаже, има право да се оплаче за примерно този терор и пред Комисия защита личните данни, ако счита, че е такъв. Случва ли се това? Имате ли такива сигнали? Да, имаме, но в повечето случаи телекома действително има правно основание, на което да обработи данните. И физическото лице, когато подписва договор, е добре да се запознае с тези правни основания, защото те ги пише в самия договор. И
И за мен е важно държавния орган да поставя еднакви правила за всички, а не само да фаворизира, примерно, сигналите и жалбите на физическите лица. Какъв съвет бихте дали към потребителите? Как те по-добре да пазят личните си данни, за да не се стига до такива случаи? Това, което те трябва да направят, е да се запознаят най-вече кога трябва да им искат съгласие и кога тяхното съгласие не е необходимо. Защото оттам идва основния проблем и подаването на жалби. Примерно един публичен орган има своята компетентност и в рамките на своята компетентност той ви дължи услуга, един вид. А и той не може да ви предостави тази услуга, ако не ви обработи личните данни. По закон от него се иска да ви идентифицира и да ви предостави индивидуална услуга. Той не ви предоставя някаква абстрактна услуга, нали, като примерно да кажем достъп в някаква сграда, а той ви предоставя конкретна услуга, издаване на конкретни документи, на разрешителни и така нататък. И трябва да ви идентифицира. Физическите лица обаче в повечето случаи не желаят да разберат това. Те си мислят, че трябва да има съгласие. Примерно, от общината трябва да му даде съгласието, за да примерно му изпрати някакви документи на неговия си адрес. Няма как да се случи това. Закона казва, че процедурите са други. И физическите лица трябва да се запознаят, защото личните данни не са абсолютно право. Тоест, те не са право, което никой друг не може да наруши. Те са дадена възможност за защита на правата на лицето, но те са ограничени тези права зависимост от това как примерно правовата държава вижда възможността за извършване на определени услуги, за извършване на бизнес и така нататък. Господин Караджов, вече се натрупа сериозна практика след въвеждането на GDPR в България. Какви са най-честите нарушения? Напоследък, особено, що говорим за физически лица, защото за фирми този въпрос е доста по-комплексен. И за фирми ще ви питам след малко. Основното е масово извършване на видеонаблюдение и по този начин събиране и обработване на лични данни от физически лица. И то без изобщо физическите лица да ги интересува, че не могат да наблюдават публични места, като улици, примерно на срещните жилищни сгради, кооперации, магазини, паркинги и така нататък. За какъв тип наблюдение става въпрос? Бихте ли дали пример? Да, извършват видеонаблюдение с цел охрана. Физическо лице? Да, физическо лице с цел охрана на себе си и на семейството си. Но на практика той иска да охранява автомобила си. На практика той иска да види кой идва към съответния блок, да си разглежда примерно по улица, дали някой е минал, дали някой съсед е, кога се е прибрал и кога не се е прибрал. Няма как това да се случи. Регламента действително позволява и българската конституция позволява защита на семейството и на имуществото, но нямат право да се слагат камери, така ли? Камери може да се сложат, но камерите, примерно, трябва да обхващат само единствено, ако си, да кажем, в населено място, в което имаш къща с двор, да обхваща рамките на твоя двор и защита по този начин на имуществото ти, което е във двора, а не, примерно, имущество, което ти си паркирал някъде по улицата на 20-30 метра и евентуално искаш да наблюдаваш дали някой да ти удраска колата. И да считаш, че ти имаш правен интерес по-голям от този на физическите лица, които реално живеят в отсрещната къща. До какви казуси води това видеонаблюдение от физически лица? Води до много проблеми, защото се решават междуличностни спорове между физическите лица, включително техните така, личностни емоции и харесвания, нехаресвания водят до подаване страшно много жалби пред комисията. И комисията извършва по 2-3 хиляди проверки на година по подобен тип сигнали, което е страшно много за един държавен орган. И екипите на комисията буквално се заляти от този тип информация. Отделно имаме и проблеми с поставяне на камери в етажна собственост, без да се иска разрешение на етажната собственост. Общите части, по стълбищата, коридорите. Да, да кажем, имаме най-елементарни случаи,
изградена нова кооперация и там били прокарани кабели и сложени камери. Да, ама той строителя е подпомогнал кооператорите, ако решат да си сложат, примерно, DVR и да включат тези камери. Но той по никакъв начин, факт е, че е изградена такава система, не значи, че тя трябва да събира и да обработва лични данни в нарушение на правилата. Много жилищни комплекси от няколко години се рекламират точно с това, че предлагат денонощно видеонаблюдение, изтъквайки сигурността. Има обаче разлика. Ако комплексът е затворен и се извършва видеонаблюдение от охранителна фирма, то охранителната фирма носи завишена отговорност по закона за частната охрана. И в този случай те могат да извършват денонощно 24 часа видеонаблюдение. Но ако няма охранителна фирма? Но ако сам го извършваш, то трябва, не може ти като физическо лице и аз като физическо лице да го правиме, ако живеем в една и съща кооперация. Трябва да седнем двамата, има правила по закон за етажната собственост и съответно да съберем всички кооператори, да се вземе решение с повече от половината имащи право да вземат решение в етажната собственост, да се извършва видеонаблюдение, включително и къде да бъдат поставени камерите. Кой ще има достъп до тези записи? Колко време ще се съхраняват тези записи? След това, каква е процедурата? Ще се изтриват ли автоматично ли? Ще се запазват ли? За какви цели? На кого ще се предоставят? А що се отнася до бизнеса? Какви са казусите, свързани с прилагането на GDPR? До бизнеса основно проблемите са, може да се охарактеризират от най-леките. Имаме случаи, когато определени малки бизнеси правят, да кажем, конкурси за наемане на служители, явяват се физически лица, реално не се стига до сключване на договор, но по незнайни причини защо, счетоводството на това дружество подава информация до, понеже има изисквания в 3-дневен срок от сключване на договора, се уведоми Националната агенция по приходите за тези сключени договори. И този срок, неспазването на този срок води до определени утежняващи обстоятелства за бизнеса, то тяхното човешки ресурси или счетоводство преди самото подписване на договора, само на устното договорка между бизнеса и физическото лице, което евентуално ще постъпи на работа, подава тези сигнали. В един момент физическите лица се отказват, тъй като те имат възможност и в 7-дневен срок след това да не се явят на работа и договора по закон трябва да бъде прекратен, но те по една или друга причина се отказват, не им харесва възнаграждението или други причини са ги накарали и в един момент след съответния бизнес не предприема действие да уведоми НАП, че такъв договор не е изключен и съответно да бъде заличено това вписване. В един момент тези хора не могат да се впишат на, примерно, да получават средства от бюрото по труда. Макар че те са работили постоянно и в момента, в който не са сключили договор, те имат възможност да отидат да се регистрират на бюрото по труда и тези средства на тях не им се дължат. Бюрото по труда казва, да, ама вие имате договор с еди коя си фирма и физическите лица естествено възразяват. Ние такъв не сме изключвали. И започва една много дълга сага на изясняване на проблема, събиране на информация в продължение на 3-4 месеца, за да се установи, че всъщност самата фирма не е спазила изискванията за обработване на лични данни, включително и изискванията, които друго специално законодателство отправя към тях, а въпреки всичко считат, че са невинни. Това звучи леко абсурдно, което казвате. Как да се оправи? Как да не се стига до подобен казус? Аз мисля, че фирмите за това плащат на опитни хора с експертиза, за да може да предоставят на тяхното ръководство съвети. И то правилните съвети. И тези хора, след като получават заплата, трябва и да си я заслужат. И по този начин да не се получава незаконосъобразно обработване, а се получава обработване на данни, така както правилата и законите в една правова държава изискват. И на финала, имате ли обобщена информация колко са физическите и юридически лица санкционирани за неправомерно събиране и използване на лични данни в България за даден период, за миналата година, например? Аз не съм подготвен, за съжаление, с такава статистика, тъй като те не са никак малко.
Поначало пред комисията постъпват сигнали, които ние гледаме, но също така и жалби. Има разлика в процедурите, по които се гледат жалбите. Жалбите се гледат от колегиален състав, от председател и четирима членове, които са избрани, докато сигналите се първо проверяват от специален отдел, който е инспекторат към Комисия за защита на личните данни. И всъщност тези служители извършват проверки на място, за да установят дали подадената информация и твърденията в подадения сигнал са верни. Благодаря ви много за това участие. Венцислав Караджов, председател на Комисията за защита на личните данни.